да кажа е, че е изключително красива. Просто навиваме. Няма. Не мога. Здравейте, приятели! Отдавна не сме се виждали, като предполагам се усещате коя е причината за това. Не можем да практикуваме от известно време риболовното си хоби в нито един от вариантите му, поради наложените карантинни мерки от властите в борбата срещу този коварен коронавирус. След като повечето от нас се седим вкъщи и прекарваме голяма част от времето си пред телевизора или в онлайн пространството, реших и аз да ви покажа нещо интересно свързано с риболова. Това е нещо, без което нито един от нас риболовците не може, а именно макарата. Една такава макара ми направи изключително приятно впечатление и реших да я споделя с вас. Макарата е новият модел от, предполагам, известната за повече от вас серия на Shimano, Shimano Stradic. Новия модел на тази макара се нарича Stradic FL. Ето го. Като в нея има доста технологии, които са от по-високия клас на Shimano. Тези, които са така наречени Japanese made или японско производство. Много от тази технология е вложена в новият Stradic FL. Поради тази причина реших да ви покажа тази макара, като съотношението и цена-качество е много добро. Това е причината, заради която искам да ви я покажа. Така. Ето го Stradic-а, кутията му. Този Stradic е в размер 3000 High Gear, като това означава, че е в предавателно число 6 към 1. Ето го предавателно число. Тоест, това е средно бързата макара от тяхната серия. Бавната макара е в съотношение 4,8 към 1. Това е средната, а пък бързата е 6,4 към 1. Така, Stradic-а има 9 кг драк, както виждате. Има 7 лагера. И прави 90 см навиване с един оборот. Също така тежи 225 грама. Нека да го отворим сега. Така. Тук има голяма книжка с описанието на всички модели от Stradic FL. Предполагам, е една и съща книжка за всички модели, като вътре са описани те. Така, какво има тук? Меню. Ръководство за ползване. Обясняват как се отваря, как се сглобява. Това нещо не е ясно на нас. Така. Това е дръжка. Какво има друго вътре? Това е макара. Отново в пликче. Тук има. Това са някакви лепенки. Или нещо. И на мен не ми е ясно точно какво е това.
ще разберем по-късно. Ще трябва да прочетем и все пак нещо от книжката. А това са вложки. Ето ги. Които са тефлонови. Поне би трябвало да са тефлонови. Не знам. Така. Това е. Интересно ми е да погледна. Малайзия. Този трябва да е произведен в Малайзия. Не е в Япония. Както знаете, в Япония се произвеждат само високите косове на Шимано, като стелата, като Twin Power-а, като Xsens и така. Може би има и други някакви модели, които се произвеждат в Япония. Но сега да насочим вниманието си към този Stradic. Ето е макарата. Изключително красива макара. Ето, Малайзия. Това, което за първо, на пръв поглед мога да кажа, е, че е изключително красива. Просто страхотна е. Това може би ще го чуете повече от един път от мене, защото наистина е просто впечатляваща. Сега, нека да завием дръжката. Дръжката. Искам да забележите, ето това е ново. Виждате ли как има тук гумичка, допълнително сложена, която да уплътнява. Ето тук също има гума, не знам дали се вижда хубаво. Ето тук вътре също има гума и за да уплътнява, да не влиза вода. Това е част от новата им система, за която по-късно ще кажа. Системата е, се нарича X-Protect. Но нека сега да навием. Ето. Изключително плавно. Изключително плавно. Просто изключително плавно се върти. Само забележете. Едва ме бутам. И тя вече прави си оборотите. Страхотна е. Сега, другото нещо, което е ново, е, че макарата вече няма заден ход. Няма заден ход. Примахнали са го това от Shimano. Но който от вас е работил с пен, поне за там се сещам, че няма такъв заден ход, е свикнал. Никакви луфтове. Страхотно е. Изключително красива макара. А е и много мощна. Това е 3000 размер. Абсолютно компактен вариант на макара, но с 9 кг драг. 9 кг драг. И то карбонов драг. Ето сега. Стягаме. Тук взема да става трудно. Още стягаме. Тук вече напълваме. Трудно. Още стягаме. Тук вече трудно се съмести. Навиваме, още не сме стегнали до край. Аз тук. Тук вече изключителна сила. Трябва да вложите. За да. А това дори още не е стегнат до края аванса. Абсурд! Със всичка сила се опитвам
Абсурд. Много плавен. Много плавен драк за отпускане и за навиване. Просто... Ето, навиваме. Няма. Не мога. На мен ми е трудно. Аз съм, смея да твърдя, имам доста сила в себе си. Искам да чуете само. Страхотна е макаричката. Тази макара става и за морски риболов. Става и за сладководен риболов. Изключително лека, 225 грама. Така, сега. Така, казах ви, че в тази макара има много от новите технологии на Shimano, които присъстват в най-скъпите техни модели. Сега ще ви споделя повечето от тях. Така. Първата технология е Micromodal Gear 2. Micromodal Gear 2 е еволюция на формата на зъбите на зъбното колело. Shimano са изчислили, че така трябва да изглежда идеалната зъбна форма. Благодарение на това подобрение се намаля допълнително шума и създава плавно навиване. Технологията съответно е взета от Stella FJ. Същата технология е има и в Shimano Stella FJ. Втората технология е Silent Drive. Всичко от дизайна на цялото тяло до сложните части на задвижващия механизъм, като задвижващо зъбно колело, червячния вал, щифтовете на червячния вал, придавката на червячния вал, както и всяко парче от механизма са внимателно пригледани и най-малките празнини и луфтове са елиминирани, за да се получи така нареченото тихо задвижване или Silent Drive. Другата технология е X-Protect, за която ви бях казал малко по-рано. Това е комбинация от специално водонепропускливо покритие и лабиринтна система на антиревърсния механизъм. Ето тук. Плюс добавени противоводна грес и гумени уплътнения, които ви ги показах малко по-рано. Shimano казва, че това прави макарата 5 пъти по-издръжлива в сравнение с другите техни продукти, които са със старата технология Core Protect. Това са макари като Nasci, като Ultegra, като Stradic CI4 и други, които притежават от по-старата технология. Тази технология отново е взаимствана от Stella FJ. Следващата технология, което е променено в новият Stradic, е има нов Hagan Gear. Това е така известната студено кована предавка на Shimano, която носи след себе си сила, здравина и надежност. Новата Hagan предавка е с различна форма на зъбите по нея, директно взета от нова технология от по-горния клас на макарите на Shimano. Друго ново е... въобще тази макара, казах ви, има само почти нови технологии. Hagan Body представлява лек метален корпус. Така е конструиран, че издържа на екстремни натоварвания. Тоест, може да ловите доста големи екземпляри, без да натоварва макарата. Също така предотвратява загуба на мощност
поради извиване или усукване. Или макарата трудно се извива и трудно се усуква. Следващото, което е доста според мен важно, особено за хората, които практикуват кастинг риболов и разчитат на това да замятат далечни дистанции, е новата по-дълга шпула. Ето тук го виждате. Long Stroke Spool. Новата шпула е по-дълга, съответно с дълъг ход в сравнение с този на стария модел. Това би трябвало да подобрява кастинга, т.е. хвърляне по-далеч в сравнение с моделите без такава. Познайте откъде е взета тази технология на шпулата. Откъде? От Stella FJ. Друго ново нещо, което е използвано, е G-Free технологията. G-Free технологията е разработена за да измести центъра на тежеста на макарата по-близо до пръта. И след като центъра на тежеста е по-близо до положението на ръката на риболовеца, намаляваме умората и увеличаваме дистанцията на замятане. Другото ново, което го има в сериите на Shimano Stradic FL, са различните драг системи. Значи в модел 1000 драг системата е само от една шайба от киче. В модел 2500 драг системата е от 3 шайби от киче, а за моделите от 3000 до 5000 се използва една и съща драг система, която вече заменя шайбите от киче с такива от високомодулен карбон, или с други думи си имат карбонов аванс. Нека да сварим, да видим какво е положението. Ето това също е направено, за да не влиза вода. Може да видите. Ето това. Ето това долу. Последното нововъведение в Stradic FL е Arc C шпулата. Ето тази шпула. Шпулата е олекотена по специална технология на Shimano, за да се балансират двете цели. А именно, кои са двете цели? Най-важни за нас. Да няма оплитания и да може да замятаме на дълго разстояние. Специалната форма на пръстена на шпулата гарантира най-доброто освобождаване на влакното. Поне така казват. Това трябва да се пробва. Технологията отново е взета от най-върховия модел Stella FJ. Аз ще направя едно ревю за вас на Stella FJ, да ви я покажа. Наистина е нещо, което е върха на макарите, поне според мен е изключителна макара, но много малко хора според мен в България могат да си я позволят спокойно. За жалост е така. Та, това е за Shimano Stradic. Казвам ви, макарата е изключително добра. За парите, които струва, получавате нещо, което няма да ви разочарова. Просто съм убеден в това нещо. Няма да ви разочарова. Уникална макара. Ако ви е харесало видеото, моля, абонирайте се за канала. We'll be right back.